Само след една седмица прием, броят на дневните епизоди на плач и общата продължителност на плач значително намаляват при бебетата, приемащи HBO-та Коли-Кеър, в сравнение с плацебо. 84% от бебетата реагират на пробиотичния прием след една седмица. Тези резултати показват високата ефикасност на HBO-та Коли-Кеър. В заключение, HBO-та Коли-Кеър е патентована пробиотична формула, която съдържа два бактериални щама с специфичен и добре проучен механизъм на действие. Ефикасността на продукта е потвърдена в няколко клинични проучвания, в които са участвали стотици бебета. Пробиотикът намалява симптомите на коликите при кърмачетата само след едноседмичен прием. Ефектът на HBO-та Коли-Кеър не зависи от начина на хранене или раждане на бебето. Ефикасността му при бебета, хранени с адаптирано мляко и родени с цезарово сечение, отличава продукта от други добре познати пробиотици на пазара. Експериментите за антимикробна резистентност, проведени в съответствие с най-високите стандарти за безопасност на Европейската агенция за безопасност на храните, показаха, че продуктът е безопасен.